Напрежението идва ли ти повече напоследък? Чувстваш ли се затънала в ежедневието, без да напредваш към целите, които си си поставила? Мечтаеш ли за по-добър баланс между кариера и личен живот? Готова ли си вече за дете? Ако отговориш с да, поне на един от тези въпроси, имам решение за теб. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и преподавател по ТЕС. И заедно с доктор Пачова от Център за здраве и образование Едикта, те каним на четвъртото издание на фестивала Енергийната психология – мост между два свята. Ако си заета жена с кариера без свободно време, която иска професионален успех, любящо семейство и повече хармония в живота си, това събитие е за теб. На него ще откриеш кои са нагласите, които ти пречат да постигнеш важните за теб цели. Как методите на енергийната психология, хомеопатията, правилното дишане и пълноценно хранене могат да ти помогнат да ги постигнеш. И най-вече ще се запознаеш лично с хората, които могат уверено да те водят по пътя към трайна и постоянна промяна. Вземи своя билет от линка под видеото. Очакваме те!